Здравейте и добре дошли, скъпи брати и сестри, на нашите вечерни молитви с размишления за днес, петък, 27 август. Продължаваме да размишляваме върху историята за Тавита, за възкресението на Тавита и за обращението на Йопия. Допълнителни доказателства за грижата на Тавита можем да открием в 38 стих на 9 глава от Деяния на апостолите. Когато учениците в Йопия научават за присъствието на Петър в близката Лида, и изпращат спешна молба той да дойде при тях в Йопия. Както често в Лука и в Деяния двама пратеници пътуват, например Деяния 1 глава, 7 глава, 19 глава, 23 глава, 10 глава, извинявайте. Лука не обяснява как новината за присъствието на Петър в Лида е стигнала до Йопия. Но той не се и притеснява да съобщи за размяната между тези пратеници и Петър, за разговора. Подробности се връщат към историята в стих 39 с входа на вдовиците, които са се събрали да оплакват и които показват на Петър дрехите, направени за тях от Тавита. По-рано Лука разказва за критичен момент в Йерусалим, когато вдовиците се оказват пренебрегнати от общността, гръцките вдовици, за която се казваше, че не позволява на никой да се нуждае. В Йопия факта, че вдовиците са били обгрижвани от собствения труд на Тавита, илюстрира нейните добри дела, но не трябва да се приема, че шиенето за други е степента на нейния труд. Това, което тя е правила, което е направено от нея и предоставено от нея, разкрива нещо специфично за нейната дейност, но също така конкретизира връзката между нея и вдовиците. Загубата им е тежка. Лука разказва за възстановяването на живота на Тавита, но все пак отново с повече подробности, отколкото е предоставено относно изцелението на Еней. Петър освобождава другите от стаята, изгонва ги, извежда ги от стаята, коленичи за молитва и след това се обръща директно към нея. Тавита, стани. След чудото Петър я показва на светиите и вдовиците, като може би отново отличава вдовиците заради техните конкретни нужди и отговорността на общността да се грижи за тях. Лука не предоставя очаквания коментар тук за удивлението на тези свидетели и може да се окаже, че целта на това събиране е по-малко да потвърди чудото, отколкото да върне сърна в нейната общност и нейната продължаваща и продължителна служба. Историята завършва с два кратки доклада. Единият в стих 42 за увеличаващата се вяра, И за това, че събитието е накарало хората да повярват, а другия в стих 43 за по-продължителния престой на Петър в Йопия. Амин. Нека да се помолим. Господи, благодарим Ти, че Ти възстановяваш всеки един от нас в обществото на вярващите. Благодарим Ти, Господи, че дори когато сами се отстраним от Него, дори когато сами решим да го напуснем, дори когато сами преценим, че не желаем да имаме повече нищо общо, Господи, Ти пак намираш начин да ни завърнеш. Пак намираш начин, Господи, да ни намериш и да ни върнеш в своето стадо, както намираш изгубената овца. Оставяш 99-те, които са насигурно, и намираш и прибираш изгубената. Благодарим Ти, Господи, че възкресението на Тавита е такъв пример за нас, на възстановяване, че дори и да си мислим, че сме умрели за Тебе, Ти имаш последната дума. И Ти можеш да ни предвигнеш и можеш да ни благословиш. Молим Те, нека да бъдем верни на Твоето дело. Амин. Благодаря Ви, че и тази вечер бяхме заедно. Нека Господ да благослови всички нас. Амин.